Здравейте на всички, скъпи гости, скъпи участници. Изключително съм благодарен на организаторите за това, че организират това събитие, защото дълги години говорим за изключителната нужда от това да се създаде подобна структура в България, която има в почти всички европейски страни, но винаги сме стигали само до идеите. Аз мога много да говоря като човек от бизнеса, защото сега над 30 години съм в този бизнес, за всичките му форми и поп-музика, и филмова музика, и класическа музика, след което логично в администрацията и имам поглед върху целият сектор от различните му страни. Искам да ви кажа, че един от основните проблеми е разфокусирането и това, че сме фрагментирани. Липсата на баланс, опита на лобита, да постигнат своите цели. Време е, според мен, да съберем и държавата, и публичния сектор, и бизнеса, и да създадем на базата, разбира се, на това, което ще ни кажат колегите и на опита, които ще споделят с нас, да направим така, че най-добрите европейски практики, съчетани с спецификата на българския пазар, да бъдат приложени и да направим една основа. Да, сигурно първият експорт офис, който ще бъде създаден, няма да е най-идеалният, но въпросът е да започнем и днес е много добро време това да се случи. Така че пожелавам успех на участниците в конференцията. Надявам се, че тя ще бъде ефективна. И от името на министъра на културата ви каня след няколко седмици на базата на това, което се случи днес като информация на идеите, да заповядате в Министерството на културата, за да помислим как държавата да бъде стожер на това, което ще се случи тук като идеи. Благодаря на всички и успех! Благодаря ви много, че ми давате думата. Въпросът ми е, коя е най-ефективната роля на правителството, за да бъде участник в този процес по създаването на експортен офис? Коя е най-ефективната роля на институциите в държава като България? Не можем да се сравняваме с Франция, където държавата е стожер, но как държавата и Министерство на културата може да помогне по най-добрия начин? Когато отида в Министерство на финансите, как да им обясня, че парите, които ще вложим в експортния офис, са добре инвестирани. Благодаря ви предварително и моля ви, споменете своя опит и гледните точки от всяка една държава. Това ще бъде много полезно за мен като заместник-министър на културата. Благодаря ви. Мога аз да започна? Най-ефективната роля за политиците и за спонсорите е да финансират организации, които работят с индустрията ежедневно. И това се доказва от опита в много европейски държави, както извън Европа, да има такива организации, посредници, които работят с индустрията. Това е най-ценното, защото не става дума само за ефективност, а също и изграждане на доверие между отделните нива и как работят отделните нива. Много е важно да се разбере как работи правителството от страна на музикалната индустрия и трябва да има партньорство между двете. За развитието на музикалния експорт най-добрият инструмент е да имате организация, която вижда голямата картина, обаче може да консултира индустрията ежедневно. Това е нещо, което почти всички организации, например Европейската мрежа на експортните офиси, тя се занимава с много неща, но това е едно от най-съществените. Това е участието
място в индустрията, консултантството, компетентността, която Министерството няма и не би трябвало да има. Най-добре е да има организация, с която Министерството може да съгласува общи цели, след това да финансира такива цели и после да ги остави да си вършат работата по дългосрочна стратегия, която са изготвили заедно. Въз основа на други държави, мисля, че това е добрата стратегия. Така работи Music Estonia. Това е организация базирана на индустрията. Има структура на членство, но тя просто помага на организацията да съществува. Всичко, което правим като услуги, консултантство, програми е отворено за всички. Няма ограничения да членувате в организацията. Така организацията показва добрите си намерения за индустрията, а пък правителството показва добрите си намерения чрез финансирането. След това Music Estonia може да привлече друго финансиране на европейско ниво, което е важно за индустрията. Още примери. Например, Франция вече не е пример, защото има сега обществено финансиране, но пред 4 години имаше сдружение, което беше на 30 години и се финансираше от самата индустрия. Звукозаписните компании решиха, че им трябва разбирането как да стигне до чуждестранните публики. Не можеха сами да стигнат до отговора, затова решиха да създадат едно общо пространство, където да работят по това да се развият международно. И така започнаха. След това Министерството на културата видя, че става дума за по-голямо разнообразие от артисти, за приходи. Например, колко хора в България работят в сферата на музиката. Може би вие знаете, но това също е част и от държавната икономика. Така че че може да има и малко подкрепа под формата на офис, някакво пространство, някой, който да работи с тях. Има различни начини, но трябва да има подкрепа от държавата, за да има музикален експорт. Може да бъде смесица от подкрепа относно културата, външните работи. Както казвате, трябва да сътрудничи с музикантите, но да има и подкрепа от държавата. Нямам какво много да добавя. От регионална гледна точка, нашата работа е основно по проекти. Имаме федералната институция, която има регулярно финансиране от федералното правителство. Ние нямаме регулярно финансиране от регионалната власт, но имаме финансиране по различните проекти от града, от федералната власт и от европейското ниво. Така че това е една много комплексна структура в Хамбург. Трудно е да ви дам конкретни препоръки въз основа на това, защото през последните 20 години имаме развитие. Също така музикалните компании, които се събират и казват, трябва ни един общ глас, трябва ни общ форум и ни трябва среда, в която ние да сме връзка между бизнеса и между политиците и администрацията на града. Това прерасна в един дълъг процес и все още кандидатстваме за финансиране всяка година за моя личен проект Риверман фестивал, също и за нашите обучителни проекти. Проектите, свързани с международно участие, които включват дейности по експорта, усилията за лобирането.
Бих казал от гледна точка на града, че сме големи късметли, защото имаме местна власт, която не само се фокусира върху Рипърбан фестивал, който е свързан с Държавната филхармония, но също и се фокусира и върху малките клубове, експериментални фестивали, които не привличат, както другите хиляди слушатели, но те са отново много важни. Така че ние сме късметли да имаме местна власт, която разбира важността на всички събития и иска да си сътрудничи с нас. Бих искал да добавя, че това, което ние научихме, е на първо място, не знам как е в другите държави, но много ключов момент изречението, че да се подкрепя музиката трябва да е част от националната политика. Това се каза тук преди 9 години и е много добро начало. На второ място, нашата работа е да отразяваме тази идея между всички, да имаме обратна връзка и я имаме от музикалния сектор, имаме различни комисии, имаме 27 експерти, които винаги се опитват да покрият все повече материал от музикалния сектор. Винаги получаваме доста обратна връзка и въвеждаме след това нужното в нашите програми. От една страна, така, Министерството получава по-ясна картина за случващото се и на второ място това подобрява работата ни, защото ние сме във връзка с музикалния сектор и целият ни екип идва от тази сфера. Що се отнася до работата, ние оставаме автентични към музикалния екип и това е много важно, доверието в екипа. Да обобщим. На първо място на Балканите диалогът започва от медиите. На второ място имаме различни видове цели от различните дейности на експортните офиси. И на трето място има различни видове финансиране. Например, австрийският експортен офис се подкрепя най-вече от Търговската камара на Австрия, защото се признава за индустрия, както Министерството на икономиката. Така че трябва да излезем от културния сектор и да започнем диалог с икономистите, с икономическия сектор, туристическия сектор, такива институции, за да можем да им обясним, че и ние сме част от икономиката. Какво може да коментирате в работата или по-скоро ролята на CMO организациите? Ако гледам от гледна точка на публичното финансиране, около 18% идва от така наречените CMO компании. Но това не ви казва цялата истина, защото е доста различно. Може би няколко примера. В Холандия, например, където имаме доста големи общества на автори. Например, Dutch Music Export, или това е холандският Music Export, са 50 на 50 финансирано. Трябва да разберем, че в Холандия специално, в Холандия също много си обичат асоциации, така че имат много асоциации, имат много различни потоци на финансиране, които идват от различни страни. Но специално в офиса на Холандия за музикален експорт, те имат 50%. Това е един фиксиран принцип на финансиране. Но когато говорим за това, трябва да се вземе предвид реалността. В Естония това е невъзможно. В нашето общество сме стигнали до етапа, в който осигуряваме финансиране
на Music Estonia и те преразпределят към отделните участници. Може би 445 000 евро на година. Тук става въпрос за различни артисти, различни организации на артисти. Различно е, пак ви казвам, в идеалния случай да. Музикалната индустрия трябва да покаже, че се цели в една и съща цел, че е отдадена на тази цел. Не става въпрос само за това дали компаниите просто нямат пари. Има места, където компаниите наистина нямат пари. Такива, които имат малко пари, такива, където имат много пари. Но покажеш ли достатъчно отдаденост в тази цел, тогава Министерството на културата ще види, че те не са единствените, от които се очаква финансиране. Тогава те биха били много по-сигурни да инвестират в тези структури.